Днес се събираме за съчетаем на двама човека в свещен съюз. Митьо, искаш ли Петя за твоя съпруга в добро и лошо, в болка и тъга, в любов и омраза? Да! Петя, искаш ли Митьо в всичко онова, което казах преди малко? Искам го! Добре, време е за простена. Време е да видим простена на камера. Да видим простена. Служете го тук. Не мога! Не, го скратите! Разбира се, аз съм професионалист. Ето! О! Погледни за ти, няма развод ли имаме? Съжалявам, Митьо! Банкрут! Чук не е, брадо. Брадо, ще кажа. Няма, да, ще сниме. Да, неудобно ли ти е? Не. Ние ще искаме Да си на камерата. Чакай. Не така бавно. Не мога. Можеш. Да не съм духачка. Но аз си духачка. Аре, стъпи да бъде. Абе, 10-15. Ау, отиваш ли? Обръс никой, не? Какво? Защото мога да не дойда. Това са свидетелите. Ако не намеря пари. Свидетелите с това. Това е танцорката Джамайка. Пътят към Това е сватето. Това е кума. Само едната Това е кума. Аз съм кумата, свещеника. Оле, искам толкова Нали? Развълнувана ли си? Ожени си и се разведи за 10 минути. Не се ли чувства зле? Дето чувства се богата. Ти си първата жена, която... Отдадох ти златната кълка! Какво ще я правиш? Ще я биеш ли? Но, сега се прибера с колана. Виж какво губиш, виж. Не ли секси, Не виж, че е секси. Искаш ли ме там? Аре, младоженци, време е за танци! Може да телефон да чу. Това беше всичко от мене. Аз съм Панчо, а вие сте с... Съм така на дума. Ти, моля се, не, говори. Бат Панчо боксера и Киро бореца. Не, двамата кошери за антената. Прав съм. Ти кой си? От Snoopy Double G and the Shizu